167, за мъжете 168-177, което било изключително висок раз за тези времена, пък и много по-висок от монголоидите. Така е. Какво ще кажете вие по този въпрос? Ами, да, благодаря ви. Това е всъщност книгата на доцент Иван Танев Иванов, ваш земляк от Стара Загора. Там той цитира изследванията на Великанова, на други антрополози. Така са, това са нещата. Прескачаме от тема на тема, но няма как. Действително, ранните погребения на прабългарите, не само във Волска България, не само в Дунавска България, но и в Поволжието, показват един тип, който е европеиден. Категорично. И може би вече и не само между нас специалистите, не само в строго научната литература, но и в популярната литература, а крайно време и в ученическите помагала да направим известни ревизии. Прабългарите са с основната им генетична банка идва от старото и раноизично сармато аланско население. Което няма къде да се изпари, което ги е живяло там. Погребалният обряд на прабългарите и в Волска България, и в Дунавска България е по сарматско-алански обичай, под сарматско-ирански обичай, а не по-тюрски. А погребението е една много консервативна традиция, която много трудно се променя. Да не говорим за керамиката. Керамиката да, и във вълна. Тя, за керамиката, тя носи, е тя носи също това наследство. Вижте имената. По тези въпроси са говорени на българските владетели, на българските родове. Всички имена повече, почти всички. Почти или всички. Голяма част от тях са ираноизи. Разбира се, тюркският елемент не може да се отхвърли, но той не е решаващ. Има оттюркване на прабългарската аристокрация. По-скоро алтайско влияние някакво, тъй като то не може да се говори пряко. То става дума за тюркутите, които също са протомонголи, тюркския каганат. Нека да чуем един зрител. Това ще бъде последния за тази вечер, тъй като все пак да кажем нещичко и за деспотството в Добруджа. Слушаме ли? Ало? Слушаме ли? Добър вечер. Да, добър вечер. Николай Косто се казвам от Варна. Почитание към вас и госта ви. Сега, интересува ме следното нещо. Така винаги съм... Защо говорим за прав българи, а в същото време не говорим за прав славяни, за прав гърци? Древни българи, хубаво. Да. Това е технически термин. Да, трябва да говорим за българи. Обаче, когато трябва да ги идентифицираме този ранен период, използваме един технически термин. Както никога не е имало византийци, нали разбирате? Да, имало... Те никога не са знали, че... Да, този термин се е появил в 15 век, но го използваме... И сега, нали? Имате основание, че може да се говори само за българи, тъй като... Де юри, ако се хванем, имате такова основание, но това е и традиция. Сега, нека още няколко думи, тъй като имаме само 3-4 минути за доброжанското деспотство. По-скоро да кажем колко са основателни тези твърдения, че това е с потомците на Изедин Кайкавус. Ние с вас сме правили цяло предаване. За съжаление, то завърши с една наша среща с Страшо Рашев, а след нея пък той нелепо загина. Да? Че няма да го забравя никога това предаване. Ние бързахме да го завършим. Нали? Тогава много подробно се спряхме. Има го в YouTube, има го някъде другаде в интернет. Но и до сега продължават спекулациите, че гагаузите, основата на това деспотство, българите гагаузи, всъщност били селджукски турци. И един от аргументите е това, един релеф, той ще го покаже сега Георгия. Там се бил виждал, не знам какъв си Боздоган, нищо подобно не се вижда. Вижда се нещо съвсем друго. Самите доброжански деспоти, самите средновековни хронисти наричат тази земя земя на мизийците, на мизиеца, на мизиец. Никога не са използвали други термини за обозначаване на тази територия и на нейните господари. Имената на доброжанските деспоти, всички те са българокума. Иванко Добротица. Иванко Добротица. Чулпан. Или имат кумански происход. Аз вече сме говорили по темата, че куманите са част от етногенезиса на българската народност. И така, един от кадровите потенциали на доброжанското деспотство са именно преселените и абсорбирани в тази територия кумани. Исках няколко думи да кажа, че... Сърсимир явно е българин, но Кераца Петрица, майката на Иван Александър, е дъщеря на Шишман, който е куманин. И то от династията, може би, Тертеровци. Но това е дълга тема. Само да покажете това с Боздогана, понеже... Да, една от основните аргументи за
това за селджукското присъствие в Добруджанското деспотство, респективно в неговата столица Калиакра, бяха два каменни релефа, които... Нека колегите да покажат после и снимките от Калиакра. Ето тук виждаме, да, и макет. Така... Това са монетите. Ето, става въпрос за тези релефи и това беше за много проучватели пар екселанс селджукски воин. Обаче, когато се задълбочихме в проблематиката, се оказа, че той носи в ръката си не буздуган, а скиптър. Скиптър с бича глава. Отдавна е установено, че скиптърите с бича глава са характерни за иранските предводители от 15-16 век. Много ето, в Шахна, ме е изображение на предводители ето с такива. И известно е, че около 1530 година от днешна Персия, от днешен Иран, след големите сблъсъци с Османската империя, в Добруджа е депортирано голямо количество шиитско население, днешните казалбаши. И вижте кой е донесъл тези релефи. Те нямат нищо общо с селджукското наследство. Изобщо селджуките и селджукската държава в Добруджа е един мит. Ето, ако има някакво... Една от основните теории беше, че селджуките на Кайкавус, като идват в Добруджа, се настаняват и установяват в Бабадак. Колегата Василио, от 5 години прави разкопки, проучи този голям център Бабадак и какво се оказа? Че в Бабадак от 11 век до началото на 16 век няма никакви обитатели, никакво население. Така че много интересно какъв град са построили тогава селджуките. Сега ще помогна колегите набързо да покажете снимките, които бяхме приготвили. Нямаме на практика почти никакво време. Ето е Калиакра, любимото място на много българи, включително и мое. Давайте следващата, столицата на деспотството. Ето тук едно изображение с двата релефа от двете страни на крепостната стена. Така... Тази крепост е възстановявана много кратко. Ето е територията, това го показахме. Давайте нататък, колеги. Да, монетите на Добротица. Добротица използва монетите на Стефан Душев и ги на Стефан Душен. Вкарва огромно количество сребърни монети и ги контрамаркира. Основните знаци Това беше една загадка, която Георги Атанасов реши в тази книга. Ето още една. Да, с петела. С петела, което било гагаузки символ. Ето, да, е типичен български символ от средновековието. Ето го върху тъканите, същия петел. Сега разбира се... Да. Ето поглед към Добруджа и към Бабадакските планини. Така изглежда Добруджа от великата европейска степ. Посреща е планина, а не... Към делтата на Дунава, едно от най-вълнуващите места за всяко българско сърце, бих казал аз, колкото е патетично. Трябва да има пътувания до там, екскурзии, какво ли не, просто Онгала. Днешните градове Измаил, там където днес живеят бесарабските българи и българоговорящите българи като нас и тюркоговорящите гагаузи, които всъщност говорят винаги да не забравяме Тулча, Николицел, големия лагер на Аспарух. Тъй, че имаме много и много да говорим за бъдеще на темата от Добруджа до Българ Велики, но за тази вечер толкова не стигна времето. Аз благодаря на Георги Атанасов и му пожелавам успех на разкопките. По-малко ядове и повече радости с открития. Ядовете ги правят не студентите, а ги правят най-вече липсата на пари и на въобще на логистика остана на тези, които трябва да я вършат. Но пък нашите археолози са хора упорити, хора целенасочени, хора дълбоко мотивирани, водени от патриотизъм, водени от академичност, така че аз не се съмнявам в поредните резултати. Това го пожелаваме на всички наши колеги. Нещо в заключение на вечерието, в навечерието на археологическото лято една гилдия, която археолозите, която така при всички икономически, природни и прочие незгоди стои на своето место и в началото на активния археологически сезон желаят действително от сърце успехи на всички колеги. Ами аз се признавам към тия резултати. Продължавайте да гледате нашите предавания на телевизия Скати през август. Ще видите няколко много интересни теми. Сега нямам време да ги казвам, но няма да останете, надявам се, разочаровани. С това нашето предаване приключва за тази.